Здравейте отново! Днес ще говоря за закона за получаването и отдаването. Правилно е да кажа, че закона е първо за отдаването и след това за получаването. Но както ние сме свикнали първо да получим и след това чак да искаме да дадем нещо, което според мен е супер неправилно. Днес и въобще с нашия тренинг и по-нататък, когато ние се занимаваме стъпка по стъпка, а това е втората стъпка. Какво ние ще дадем? Проекта, както знаете, е 2015 от страниците на сайта. За нашите приятели, за нашите почитатели, какво означава приемането, какво означава отдаването? Ето, примерно, има много хора в света, различни религии, и вие сте ги видяли, и наши, и чужди, дето постоянно се молят сутрин, обед, вечер, молят се. Молитвата означава искане. Молитвата означава, че ние искаме да получиме нещо. Моля те, Господи, моля те, помогни ми, моля те да съм здрав, моля те да излекувай ми кръвното, примерно казвам. Ние се молиме. За да искаш нещо, преди това ти трябва да си дал. Много харесвам хората, които правят дарения, даряват. Опитвам се и аз. Не казвам, че съм дала кой знае колко много на света или на хората в нужда, но когато даваш, ти даваш любов от себе си. Ти го даваш с любов, с така енергия. Ти трябва, когато дадеш нещо, да го дадеш с енергия. Ето, примерно, ние ще говорим по-нататък и за продажбите. Ако ние имаме продукт и продажба, това са ин и ян в търговията. Едното без другото не може. Това са мъж и жена, това е майка и дете, дете и баща. Това са неща. За да има детето, трябва да ги има и майката и бащата. Не е възможно. Ние няма да сме Исус. И оттам натам, вече когато ние започнем да размишляваме за това, отдаването, получаването. Много хора ще кажат, аз съм дал. Не си дал. Ние трябва да даваме много на нашата мила България. Мила я казвам много пъти и повтарям и още от първото ни представяне. Искам тази страна, искам тая България, искам тук хората да бъдат горди, да могат да дават, да получават и да дават. Ние на тренингите ще говорим за държавата Англия. Как преди години Англия, която е била с развит капитализъм и всичко и така нататък, тя произвежда и до ден днешен и дава. Ето онзи ден виждам в интернет клип, намират се пари в Англия, в някакъв кораб потънал, не знам си колко години назад. И аз написах тогава, пари при пари отиват. И ние сега ще се учиме стъпка по стъпка с вас. Искам да ви помогна. Нека да се научиме заедно. Нека да правиме стъпка по стъпка. Както едно детенце расте и как до една годинка не може да върви само. А колко му е трудно. Представете ли си ние какво трябва да направиме с вас? Да преодоляваме всяка една трудност ден след ден, ден след ден, ден след ден. Да се научиме да даваме. Да се научиме да даваме ръка. Да се научиме да даваме помощ. Да се научиме да даваме любов. Да се научиме да даваме отношение. Колко важни са тези неща. Много ще се радвам. Дано да мога да ви помогна. Участвайте в тези семинари. Те ще са практически. Това е най-хубавото. Ако ние сега мога да направя един семинар и ще събереме хора и ще напълниме някаква зала и вие ще получите много супер енергия. Бързо. А обаче за един ден. А кога ще бъде следващия семинар? А можеш ли постоянно да отсъстваш? Тук, по този начин, вие ще имате ежедневно възможност да преглеждате записите от предишния ден, а на същия ден, в който участвате, ние ще коментираме заедно въпросите, които вие ще пишете на страниците на сайта, аз ще отговарям на тях. Всичко, каквото ви вълнува. Вие ще имате пряк контакт, пряк
пряк, само и единствено с мен. Ще можете да ме питате за каквото пожелаете. Всичко най-добро желая и отново до нови срещи!